Добре дошли в галерия Good Point. Това е място, което смятам, че ще бъде нещо като пристан за едни от най-добрите фотографии в света. Започваме една поредица с подкасти именно с тези хора. Първият ни гост, един от първите гости е Иван Шишиев, скандален фотограф, скандален в кавички естествено, на етюдите на София, ако знаете, ако сте чували, ако не сте чували, го проверете. Един от хората, които най-така добре успяват да покажат какво е София и защо има толкова много кадри, които все още не са показани на нашия любим град и изобщо на столицата ни. Добре дошъл, Ванка. Добре заварили. Къде израсна? Израснах на село. Това е може би едно от най-странните неща, които бих могъл да кажа. Знаете ли, много фотографи, които са израснали в града, харесват село. Аз като момче, което е израснало в едно малко селце на 7 км от гръцката граница, на юг от Мелник, Петрово се казва, всеки ден, като аз се събудих, виждах планината, виждах цялата красота на природата и си казах, това не е моето. Така се случи, че записах семинарията тук, преместих се в София и всичко започна. Как това място обаче, от където си израснал, оставило следа в теб? До голяма степен е идеята за свобода. Аз съм трето дете, из Търсака, може би така трябва да го разкажа. Винаги съм имал свобода, нашите са ми давали свобода, въпреки че наистина работихме страшно много по нивите, имахме овце, кози, магаре, всичко. Винаги съм имал отговорността, разбира се, да се грижа за животните, знаете, за нивите и същевременно са ми дали свободата да развивам това, което наистина искам. А именно да се разхождам из природата, никой да не ме занимава с своите проблеми. Изобщо да изреш на село е нещо съвсем друго. Наистина ти си свободен. И също това чувство за свобода се пренесе с мене в големия град. И наистина ми хареса. И оттам насетне вече почнах да обикалям града. Имаш ли нещо против да минем на ти? Да, имам против, човек. Разбира се, че нямам нищо против. Добре, можеш ли ми кажеш, кои събития от детството те направиха такъв наблюдаващ човек? Или хора, или събития, или нещо, случка има ли, сещаш ли се? Имам две случки, може би. Едната е една изключително малка поляна, която се намира отвъд реката. Ние сме в едно планинско затънтено селце, наистина то е в полите на планина Славянка. Минава една малка рекичка, ти преминаваш през нея, минаваш покрай едни разрушени стари мелници и след това пред тебе се открива една изключително малка поляна. Тя е толкова магическа и спомням като малък винаги съм си ходил сам. Аз съм бил силно 9-10 годишен и съм си ходил там. И просто за мен това беше рая. Това е едната случка, която може би наистина ме накара се вгледам в тези малките детайли, малките неща. Втората е свързана с есенните мъгли. Това никога няма го забравя. Прибирам се от училище и беше паднала една мъгла. И както ви Умберто Еко, с нож може да я режеш. Толкова е плътна. И около мене падаха започнаха да падат листата на дърветата. Много една от най-красивите есени, които някога си спомням до ден днешен. Аз втора такава мъгла никъде не мога да видя в света. Може тогава детските ми очи са били наистина някакво абсорбиращи. Това са двете случки. Просто тези две случки са много специфични, които са ме накарали да харесам дадено нещо и да го асимилирам. Спомниш ли си момента, когато за пръв път осъзна, че си различен от нормалните хора и че можеш да улавяш моментите на камера? Всъщност, ако тръгна назад,
Първата ми случка, която изобщо си спомням, че изобщо съм различен от останалите хора, е, че аз наистина харесвах да чета. И буквално целият клас бях единствения. И като малък ще тръгна наистина много отзад. Като малък си бях диване. Катерих се върху тополите, падах от дърветата, ставах, продължавах, крадях джанки, не знаеш, нормалните детски неща. Но един път си щупих ръка и си го натроших много зловещо. Беше абсолютно на нищо и бях около 40 дни на легло. И тогава баща ми донесе една много специфично списание. То за първи път влизаха в България. Опознай света с Лоли. Лолдо, така наречения, и той ми донесе първи брой. И аз тогава започнах наистина да харесвам да чета и да обичам, да виждам другите страни и винаги съм си мислил, винаги искам да обиколя. Искам да отида в Египет, да отида в Ирак, да отида навсякъде. Никога не съм си мислил, че това реално ще стане действителност. Тогава беше просто една такава мечта. И може би от там ми харесаха първите кадри, които виждах на този свят. И вече години по-късно, може би да си кажем 2005-2006 година, си купих едно фотоапаратче, едно лентово. Страшна мизерия, един Олимпус. И щраках из града. Буквално когато записах семинарите, бях 14 годишен и започнах да щракам из София и сега имам те са страшно гадни кадри, да съжалявам, че ще го кажа, но това е истински факт. Нали, тотален аматьор, който снима, примерно се качи отгоре на НДК и снима как изглежда града. И сега като ги видя, викам, леле, колко са били зле, аз колко съм бил зле, но наистина изключително много ми харесваше. И сега вече тук малко ще прехвърля историята. Годината е 2008, по това време брат ми вече е стипендиант към Ватикана. Той го учи в университета Григоряна, за което и малкият Иванчо по това време, вече не е толкова малък, обикаляше из Рим. Обикаляше из Ватикана, той работеше в Радио Ватикана по това време брат ми. И аз тогава по това време обикалям Рим, обикаляхме из градините на Ватикана, из архивите на Ватикана. Беше изключително, но имаше един огромен проблем. Брат ми искаше постоянно да го снимам. Но по това време няма изрязване, нямаше да го регулираш, да го оправиш, а всичко горе брат ми искаше да го снимам само единствено него. Никакви хора около него да не се вижда. И това в Рим. След тези случки така намразих фотографията, че след това се прехвърляме напред във времето, е 2012-13 година, окупацията на университета. Тогава реално е следващия път, когато си купих фотоапарат, значи той има може би един гап около 7-8 години между двете, където аз спрях, просто не исках повече да гледам нищо свързано с снимки. И после вече бях 22-23 годишен, когато реално започнах да снимам. И започнах с окупацията. Тези снимки между са безвъзвратно загубени заради едни крашове на външните хардове, и които на всеки фотограф се случва и всеки знае колко е гадно. И тогава започнах да снимам. След това, когато завърших и Богословския факултет, реших да обикалям на автостоп из Европа и заминах за Белгия, за Англия. Оттам тръгнах, между от Англия тръгнах пеша, извървях поклонническия път между Кентърбъри и Дувър. Дувър, Кале, Амиен, Амиен, Париж. Цялото нещо пеша. И тогава обикалях и реално снимах каквото видя. Това е буквално с първия Никон, който си взех, който беше един супер скандален L модел, без визиор, от най-странните фотоапарати. Те между другото наскоро почнаха да ги произвеждат на ново, което по-добре да спрат. Както и да е. Не знам, аз Никон с пръчка не съм пипал, така че не мога да кажа. Никоните, ако може малко се... Ако изключим Z8 и Z9, Никоните се наиграха много сериозно. За ето толкова бях, след D850 мислех просто да премина към някакъв към друга марка. Но тогава изкараха точно Z8 и аз просто припаднах, защото наистина е много добър. Никон са успели да намалят цената и да украдат всички останали други марки. Той е така, взели са си от Sony, взели са си от Canon, взели са си от когото искат. Просто да, малко са крали. Както и да е.
След като се върнах след това пътуване, почнах наистина да снимам София. Но изцяло снимките си ги пазих за мен. Често казвам, не ми се вижда как започват да стартират разни страници. Разбира се, Humans of New York. Нали? Разбира се, имаме толкова много, нали, където примерно имаме една страница, която до сега съществува за Обичайте София, където една дама просто си минава и си снима из града. Включително малко харесване има на самата страница до ден днешен, но реално тя започна преди абсолютно всички останали. 2012 ли започна? Беше много рано, спрямо всички останали страници, тя беше най-първа. И постоянно ми казаха, ти що не направиш една страница за града? Това е приятелите ми. Постоянно, всеки Божи ден. Ето, ти ми покажеш снимка, що не направиш? Я викам, не ми се занимава. 6 месеца спорене с тях и накрая вече ми омръзна. Викам, добре, да ще направя. Обаче име. И започва вече да мислиш името. Какво да бъде? Той трябва да влиза в съзнанието на хората. Няма как. И вече голямата случка се случи на 14 март 2015 година. Казвам го, защото наскоро направих 10 години, общо взето успях да го хвана кога е било. Работих по една дисертация в Богословския факултет, в библиотеката на Богословския факултет, където се намира на площад Света неделя. Точно тогава се разрази една буря и започнаха да удрят малките капки, почнаха да удрят по стъклата на прозорците. И също време изгря едно слънце. И започнаха вече да играят цветовете там. И аз се загледах и викам това какъв красива скица, какъв красив етюд, и оттам вече ми дойде идеята за името. Написах я, страницата тръгна и от тогава само потъвам в нея. Мисля ли си да бъдеш нещо друго, освен фотограф като дете? Явно семинарията, богослов и така нататък, нали? Спирането с фотографията след Рим. Какво си искал да бъдеш друго, освен фотограф? В смисъл, виждам, че си станал фотограф по неволя общо. Аз имах идеята да бъда като Индиана Джонс и да се занимавам с археология. Но после работих на някои археологически обекти, както се оказа, че е доста по-скучна работа, отколкото да обикаляш с кирката и да унищожаваш разни неща в търсене на пореното съкровище. Честно казано, връщайки сега назад, аз често казвам, никога не смятам, че съм фотограф. Аз си мисля винаги за мен като някакъв мечтател. Просто много е хубава фотографията, но аз съм си някакъв мечтател в цялото това. Мечтая да покаже този град по някакъв начин. Както каза един приятел, Сашо Секулов, страхотен писател, не знам дали си чел нещо на него. Той е всъщност главният драматург на Пловдивския театър. И ни път се засякал с него и вика, Иване, ти знаеш какво направи? Гледам какво? Ти направи митологията на този град. Този град нямаше митология. Сега просто този град реално, малко или много, сега да си го кажем, знаете как си. София е винаги малко един по-сив град, никой не иска да живее в него, нали знаеш. Всички обаче идват тук. Всички идват тук, но всички го обиждат, какъв бил, колко бил гаден, колко е. Обаче всички си седат тук, нали? Седят и мечтаят за запад, изток, север и юг. Да. И някакси винаги е много странно как хем го мразят, хем стоят тук. На мен ми е много тъжно това мразене, защото аз съм от София. Аз съм роден тук. Баба ми е от София. Израснал съм в София. Като дете съм обикалял пеша целия град, нали? Смисъл, работил съм и на графа, съм мил прозорци, продавал съм вестници в трамваите, въобще смисъл всичко, всякакви неща. Оле, да продаш вестници в трамваите, това е... Това е скандално, беше много, ама няма, трябваше по някакъв начин да се издържам. Още повече, ти като си софиянец, нямаш нива, която да продадеш някъде и да дойдеш в София и си купиш апартамент. Не си от старите софиянци реститути, нали, с които да имам на докторската градинка или на оборещия апартамент, но аз много си обичам града. Това е моя град. И много се дразня, когато особено хора, които идват да живеят в този град, за да могат да вземат от благата на него, не правят нищо, как да кажа, за него. Ето сега, примерно, ти си дошъл от едно малко село,
в Южна България, но работиш за нашия град и го показваш по начин, по който го виждат твоите очи и реално аз не съм чул от тебе, вижте колко е град на София. Нали? Всичкото, което показваш в етюдите на София е само единствено красоти. Значи виж, до голяма степен много е лесно да покажеш лошото. Да кажеш, тук препълнената кофа за боклук, знаеш как е. Някаква поредна дупка, която се е образувала. Но честно казвам, това е проблем на всеки един град на земята. Не само тук. Където и да отида, мога навсякъде да намеря по същия начин боклуците и подобни. Да, и още работа по този град, но някакси ми се щеше да не покажа този град по някакъв гаден начин, да се оплаквам колко е гадно тук. Защото, нали, всеки човек, който по някакъв начин се оплака от този град, трябва все пак да се сети той какво е направил за този град. Good point. Какво е направил той да бъде по-добър? Да каже после това, примерно, ако след това каже, не може да се оправи този град и да си тръгне. Но това е същия човек, където ще фанеш и си хвърли фаса на улицата и после ще каже, тук не чистят. Значи, както и да е, между другото, освен нали, страницата, когато тръгна, тогава имах един спор точно с брат ми, който естествено възвеличава Рим. Не казвам, че то не е един от най-красивите градове на земята. Не. Но го възвеличаваше и беше някакси, Рим е много по-хубаво от София, що не дойдеш нататък? Не, тук е нещо малко по-такова, по-така да го хванеш. И ходил съм в много градове, Копенхаген, страшно. Аз имах чувство, че на всеки го мога да направя мастерпис на фотографията. Просто е велик. Наистина. И накрая се връщаш тук. Наистина, обаче, тук можеш да покажеш нещо различно от този град и да докажеш на хората. Така че етюдите на София си е една малка, как да кажа, война с останалите. Просто с тези хора, които не си харесват града, малко да го погледнат по друг ъгъл. Защото този град съществува, той ежесекундно ще става все по-различен. Докато с тебе си говорим, ето тук наблизо има строеж и града се променя. Той вече не е същия. Всяка една секунда не е същия. И това е за мен изключително красиво. Защото връщаме се назад. Представете си, че прехвърлите примерно един човек живял преди 2000 години в София и го прехвърляте сега. Той ще каже, че София е изключително грозна. Това е така, но няма да каже само за София, ще каже също и за Париж, ще каже също и за Лондон, ще каже също за всички градове. Защото това не е негови образец за красота. Някак си наистина ми се ще хората си обичат града. Това ми е единственото. Благодаря ти за това, което правиш, между другото. И съм сигурен, че има много софиянци и изобщо много хора, които живеят в София, които ти благодарят. И ти благодаря от техно име. А сега искам да те питам, имаш ли си някакъв ритуал преди да излезеш на снимки? Да се събудя. Най-великият ритуал на земята. А като се събудиш? Като се събудя, пия едно кафе и вече оттам спрямо ситуацията. Какво се случва? Обикновено някой, нали, имам си такива въпроси, където ми зададат, знаеш в коя посока ще тръгнеш? А реално не. Някой път има някое събитие, насочвам се към него, искам да го видя какво представлява. Някой път решавам наистина, примерно, да се кача на Витоша, някакви такива неща, но като цяло ритуалите са единствено да си пия едно кафе предварително. Пия страшно гани кафета. Защо? Така съм свикнал от малък. Да пиеш гадни кафета? Да пия гадни кафета. Имах и най-ганото нещо, което се отучих отскоро. Да пия днес кафе 3 в 1. За здраве и рано сутрин. Супер е гнусно, знам, обаче навик. Това си беше този навик, където и с него започвам. След това изкарвам, взимам си раницата и заминавам. Иначе да решиш къде да отидеш да снимаш, реално в момента, в който ти излезеш от къщата си, нали, от дома си, ти вече си решил да снимаш. Нали, от тук вече нататък няма случайности. Оттатък вече просто тръгваш. А какво те вдъхновява, когато никой не те гледа? Вау! Вдъхновяваме всичко. Всичко около мен. Знаеш, имаш някакъв път, знаеш, излизаш и
отиш на работа, вместо да ходиш да правиш снимките. Имаш ли моменти, в които ставаш сутрин и кажеш, днес трябва да отида на работа? Или аз също съм фотограф. И за мен е фотограф, аз нямам нито един работен ден. Защото си обичам работата. За мен това от хоби се стана работа, но аз като се събуда сутрин си казвам, днес съм на работа. Докато има хора, които се събуждат и казват, днес съм на работа. При тебе кой е случая? По-скоро някой път ми пада самото искане да правя фотография. Желанието да излезеш навън и да се бориш за пореден път за този град. Някакси много странно се образува. Виж, излизаш и вече знаеш, че колко хора мразят този град. Ти вече го осъзнаваш. Тръгваш и усещаш как фотографията не ти върви. И от това почваш да се нервираш. Още малко и изведнъж осъзнаваш, ще се превърнеш в тези, които мразят този град. Ако го допуснеш. И после виждаш група деца, които се опробват да пият от една чешмичка, която е прекалено висока за тях. И двете деца придържат третото и го дигат отгоре, за да могат той да пие от водата. И вече това е самото чудо, от което вече започваш. И това почва вече да ме храни. Виж, малко е като, знаеш ли, Ози Осбърн, Бог да го прости, нали, не знам, нашия принц на мрака, който аз изключително много се натъжих, когато видях, че почина. Той, знаете ли как изглежда, между другото, извън сцената, той някакси много странен, такъв едва се предвижда и в момента, в който дойда на сцената и като видя тези хора, не се държа се едно аз съм звездата, а се едно аз им служа на тях. На всички тези, които са дошли да ме уважат, да дойдат тук. Някакси аз така се чувствам. В момента, в който стане това малко чудо, аз се чувствам така се едно, това нещо почва да ме преражда. Просто почва да ме вдъхновява още и оттам насетне вече мога да снимам 24 часа, просто да продължа. Защото осъзнавам, че за пореден път се е случило едно събитие, което за много хора не е специално, но за мен е изключително специално. Това ме зарежда и това ме накара да покажа всички останали неща, които се случват. Ако можеш да срещнеш себе си преди 10 години, какво би му казал? Значи не преди 10, може би преди 15, наистина да започне да се занимава с фотография. Може би тогава ще да имам малко повече време в цялото нещо. Ще кажа, направи си страницата малко по-рано и започни още здраво да мислиш. Ако София беше човек, какъв човек според тебе ще бъде? Мъж, жена, дете? София винаги е жена. Значи, да, виж, жените, те са номер 1 специални. Номер 2 прекрасни. Номер 3 добри. Номер 4 зли. Номер 5 грозни. Виж, една жена може да бъде всичко това в едно. София е такава. София е супер много неща, които и виждаш. Непостоянни. Абсолютно непостоянни. И само забелязваш я, тя ти се усмихва, много красива. И следващия път, сив, гаден ден, ти виждаш гадните блокове, те се рушат. И виж, тук е много зле. И после една дъга. И ти си пак, колко е красиво. Абсолютно непостоянно. Нали? Не само заради времето. Нали? По принцип София си изключително непостоянен град, който винаги някой няма да ще бъде недоволен от него. Ти ще видиш обаче и доброто, обаче видиш и лошото. Сега, примерно, с красива сграда, която е санирана ужасно. The end. Както се вика, буквално това те може да те свърши. Същевременно нови блокове, които очакват, че ще са много зле, но реално стават чудесни. Ще видиш поредния графит, който някой е нарисувал някъде тайно или явно. Ще кажа, ето бе, има и добро. Същевременно ще видиш и лошите графити и ще кажа, гадно. Или пък ще видиш това, което най-много мразя. Някой да вземе да направи графити върху други хубави графити.
да си направи так върху яки графити, което просто ме убива. Кога за последно се разплака на нещо красиво? Боже мой... Вау! На нещо красиво. Окей, нека да те улесня. Кога за последно се разплака? И каква беше емоцията? Не, ще ти кажа за красивото. Преди 2 години в Ирак. Седнах на една река, станах там, взех си възможно най-големите бокуци, които могат да произвеждат от фастфуд там. И се усетих, че това е река Ефрат. И заплаках, защото аз тогава осъзнах реално къде се намирам. Защо поисках да отида там? Просто не исках просто да сменя обстановката, исках просто да отида на място, където реално всички хора, или почти всички от тази земя го смятат като нещо, като зло място, с лоши хора, едва ли не. Аз видях едни от най-добрите хора на земята, които имаха изключително отношение към този чужденец, който отива към тях. Всеки искаше да бъде сниман, между другото. Аз между другото разбирам защо големите фотографи толкова харесват да отидат по такива места. Нали, не в по-тайландските, може би, не знам, точно тези в Централна и Средна Азия, където изглежда отстрани, че е гадно, война, всеки иска да те убие, нали? Всеки се едно крещи срещу тебе, Аллаху Акбар и се взривява. И също време ти отиваш там и край. Да си от най-яките хора. И също време заставаш на тази река, като ти знаеш, че оттам е една от люките на цивилизацията и просто... И там рухнах, просто там беше супер яко. Сещаш ли се за улица или място в София, към която имаш любов от пръв поглед? О, много са. Не, виж, за мен най-голямата ми любов е може би Граф Игнатиев. Поради 3-4 причини. Номер едно, първото нещо, заради което наистина се влюбих, е църквата Свети Седмочисленици. Заради това се влюбих в града. Точната дата я знам, защото се наложи точно тогава да запиша семинарията и да влезна в нея. И буквално по това време съществуваше още трамвай номер 14. Тръгвам аз от автогарата, тъмън пристигна там с автобуса. Качвам се на трамвай номер 14. Номер 14 минава покрай съдебната, завива по графа и някакси там вече става малко по-европейско. Верно, че по това време беше зле, но да. Но вече пресичаш Славейков и тогава видях Седмочисленици. Просто изключително много се влюбих в тази сграда. Нали, по-късно вече разбрах историята, разбрах защо така съм се влюбил и те съм после колкото знаеш, тръгваш с трамвай 14 по това време, тръгваш нагоре, след това отиваш на спирка Вишнева, оттам ти излиза семинарията, все пак семинарията е дворец, построен от Фридрих Грюнангер, страхотен архитект от Виена. Нормално е да обичам толкова после този град, но изключително много ме впечатли. Разбира се, съм идвал и София по-рано, през 90-те години, като много малък. Там тогава София беше много зле, между другото. Аз това толкова обичам да кажам, че също София се променила много към добро, просто хората не я виждат. Някакси много странно човек. Хората общо взето приемат града като даденост, както общо взето по някой път и семейството се приема като даденост и човека до тебе се приема като даденост. Да. Неща, които и ти знаеш, той си е там, няма да се полага усилия за него. Да, по-хубаво е. Днеска гримирано е, боядисана е София, но града наистина се променя. Много се е променил човече. Просто 90-те години София си беше много зле положението. И после този град реално се дигна. Реално имаше първите зачатки на затваряне на Граф Игнатиев с тези конусчетата, които се повдигаха. Така и да разбера защо ги махнаха. Това е до ден днешен за мен е супер. В Брюксел и до ден днешен ги има тези неща, абсолютно работят. И когато започнаха вече да позатварят, нали, Витошка,
Сега вече около Невски, като позатворих, почна малко да придобива. Сега естествено не сме като Париж, въпреки че аз съм абсолютно за това нещо, да кажат след 5 години еди кои си улици, ги затваряме изцяло, след 5 години еди кои си улици вече имат и само за колела. Ти помниш, че Витошка имаше трамвай и по нея се движиха и автомобили, и бусове зареждаха магазините, след това махнаха автомобилите, след автомобилите махнаха трамваите и реално Витошка стана една от първите изцяло пешеходни улици, както нали, там Пиротска. Да, Пиротска е малко по-рано. Пиротска е по-рано, но Витоша беше следващата. Между другото, Пиротска ми е едно от нещата, което за съжаление много се провалиха. Самия ремонт е окей. Но някак си слагането на тези акациеви дървета там просто хванах. Някак си поразрушиха, защото самите акациеви дървета те много бързо растат и закриват много бързо нали, това, което искат да покажат, като я правят пешеходно. Това ми е може би наистина от нещата, които малко не им се случи. Има ли някой кадър, който го свързваш с чистата любов, който си направил в София? Да. Жълто кадър от вчера. Вчера човек снимам, намирам се на булевар Черни връх. Няма казвам кой мол, всички го знаят. И да го кажеш голяма работа. Сега, не знам, добре, айде пара. Ето парато е един, не, те са два бе, чакай малко да верно. И точно тогава една буря. И излизам аз и пред мене тичат по стъпалата надолу, за да минат светофара, баща и син. И момчето нещо почна да... Малко му стана кофти, че го вали. Баща тогава разпери ръце и направи така. И момчето покрай него също направи така. И това за мен беше пази любовта. Значи пази. Това е любов първо между бащата и сина. Показване на това, че въпреки всичко, въпреки че вали дъжд, всичко може да се превърне в една магия. Просто толкова много неща се оттуши. Просто толкова неща се образуваха едновременно, като това беше абсолютно чиста любов. Любов между града, любов между баща и син, любов между природата, както искаш мога да го разчиташ. Чисто просто радост. Вау, и аз бех просто вау. За това си заслужава да се снима този град. Сега ще се пък за някоя абсурдна ситуация. Абсурдите са много. Най-абсурдната искам да ми разкажеш, която е скандално абсурдна. Първата, която ти идва на къл. Първата, която ми идва на къл е винаги свързана с едно момче и едно момиче, които се целуват отзад зад ротондата. Това ми е може би една от любимите истории. Всичко, знаеш колко приказен кадър, той е на вел. Не знаеш така, от този най. На заден фон е ротондата, просто такъв велик кадър. Правя го, аз публикувам го. Естествено, познай какво се случва. Ала Coldplay. Само, че не се разви така, както нали, го очаквахме. И той пише, сега може да махаш снимката. Викам, какво толкова ли е зле? Дали... Гледай сега, той е един студент от надвис беше. Това не е моята приятелка. И аз само си викам, добре, пич, нали, това ми е случило. Добре, ако някой снимаш, защо се появяваш на толкова централно място? Не съм само аз фотограф там. Там имаш туристи, там имаш други фотографи, където те също заснемат ротондата за Бога. Нали? Не е Надежда, трети блок. Да. Нали, някакси много странно винаги така се случи. Така че това ми е едната най-специфична случка, където много ме забавляваше през годините. Иначе да, случки много. Имам се между някакви много тъпи случки. Не за самата фотография, доколкото случки, които съм виждал и които наистина съм искал да ги заснема, за да могат самите хора малко да се засрамят. Една случка точно пак беше близко до семинарията, там има една детска площадка. Едно момче виждам как взело една тояга и просто руши една люлка. Просто я сцепва. 5-годишно момче просто я сцепва и вижда сметката.
До него седи майка му. И нищо не казва. Просто седи отстрани и си няма никакви проблеми с това нещо. Жената може би смята, че не трябва да се прави забележка на детето, нека да си руши. Да, и аз тогава вече дигам обаче фотоапарата и почвам да снимам. Викам, така като го играем, така ще го играем. Защото това просто много се нервирам, когато никой не мисли за останалите. Някакси много странно. Ние искаме този град да бъде по-добре, но все едно не е наша работа. Пак се връщаме към това обратно. Никой от нас не иска някакси да направи нещо по-добро за този град. Без значение с какво. Може да залепиш една плочка, както се вика. Може да я наместиш, нали, сега. Оня ден, между другото, супер яко ми направи така впечатление. Една жена стои до чешмичката в градската градина, вижда, че една плочка се отлепила, тя хвана, намести я, дигна я, нали, беше паднала отстрани, хвана, дигна я, намести я. И аз просто далечината я виждам какво се случва. И съм, браво, ето така се прави, нали. Женицата беше сигурно към 70 годишна и повече. И докато, да знаете, куп деца минаха просто и това нещо не го пипат, защото да се нацапат. Винаги снимаш без сценарий, но какво точно търсиш, дори и подсъзнателно? Замисля ли си по този въпрос? Търся целият този градски театър. Не знам, ако се загледаш в кадрите ми, ще видиш, че има една театралност в тях. Или, примерно, ако снимам на графа, искам точно така да ми се наредят всички хора, трамваи, че абсолютно да стане перфектно. Никога не става перфектно, разбира се. Винаги, нали, те мъчи, че може да стане по-добре. Но реално това ми е нещото, което наистина търся. Тази театралност, да покажа, че все пак града е това, тази амфибия от толкова много различни неща, от хора, животни, трамваи, коли, сгради, време нагоре, общо взето небе и всичко заедно работи. Защото, знаеш, в момента, в който изключиш едно нещо от тях, просто всичко останало пропада. Буквално изключваш хората от града и край. Изключваш сградите, край. Просто е... Добре, а как разбираш, че една снимка е готова и че повече не ти трябва да правиш нищо по нея? Е така... Как разбираш, че кадъра е точно това, което ти трябва и повече не искаш нищо от него? И случва ли се? Случва се многократно. Обаче някакси преди, всеки път си мислех, че преди ми се случи е по-лесно, обаче сега като върна назад снимките и съм наистина осъзнавам колко аматьор съм. Аз сега съм си аматьор, де. Ама тогава правя една снимка, например, и знаеш, правиш една снимка, че велик съм. Нали, и до днес имам, нали, много нови фотографии, живи и здрави да са, ще разбера, че това не е така. И колкото повече снимки правиш, всъщност повече осъзнаваш, че... Колко не можеш. Колко не можеш. Да, викам, не мога, човек, всички велики фотографии са го успявали от раз. И преди време си взех една страхотна книга на Magnum Contact Sheets, където са така голяма, не знам дали си попадал. Не, тя до днес явно се води за топ 10 на една от най-великите фотографски книги ever създадена. И разгръщаме всичко и гледам на лентата. Просто си личи. Цак, снимки на самата лента и гледаш на почти всички и просто им голям хикс. И примерно цялата лента 2. Викам, слава Богу, викам, не съм единствени. Значи много интересно, аз си чистя мазето тук тия няколко дни назад и вчера попадам на някакъв плик, който е грижливо затворен и залепен с хартиено тексто. Викам, това нещо съм прибрал тук явно. Раздепям хартиено тексто и вътре си намерих, човек, 3 или 4 филма от първият ми фотоапарат, който съм имал някога. Филмите с снимките, с всичко. Викам, това ще си го оставя за някой ден да си го разгледам. И си го прибрах обратно, но знам за какво говориш. Много кадри ли са ти необходими вече, за да направиш сполучливия, или вече по-често успяваш да кликнеш? Значи да и не.
някой път като знаеш какво трябва да бъде и си ядосваш, че не става така и тогава почваш да правиш многобройни кадри. И затова реших малко да го изиграя по друг начин. Отидох миналата година с жена ми и детето ми, бяхме в Киргизстан. И това какво направих? Тъй като викам, не мога постоянно да правя по множество кадри. Най-малкото не мога толкова външни хардове да купувам, докато умра прекалено много и прекалено много скъпо излиза. Нека да го променя и реших да го променя малко. Извадих камерата само тогава, когато наистина трябваше да се извади. Дори така ми седеше, разбираш, така. Разбираш, всичко ме боли, искам да хвана камерата и също време казвам, не, викам, това не е кадър, не е това кадър, не е това кадър. И тогава всъщност месец обикалях. Напълнил съм една 128 гигабайтова карта, което ще рече към 1000 и малко кадъра. Което, както знаеш, за фотография е супер малко и нали, просто отидах в съвсем другата крайност, за да видя реално дали само когато наистина трябва да се снима и да, реално е така. Но пак се зависи от мястото, зависи какво искаш да покажеш. Така че звати ми да и не. Някой път има много кадри, които трябва да направиш, докато реално се сцепи цялото нещо, се завърти, ала купче на Рубик, нали, се направи. И някой път, когато си наистина спокоен, наистина, тогава можеш да изкажеш фотоапарата и да снимаш. Какво според теб казва на хората фотографията, която правиш ти? Какво разказва на хората за теб, не за това, което си заснел? Сигурно се надявам да мисля, че съм романтик. Хората. Мисля, че съм и глупак, но по-скоро романтик. Мечтател? Да, виж, романтик, иначе буквално човек, който вярва в нещо, което не съществува, така че реално... Той ред на мисли, вярваш ли в чистата истинска любов? Вярвам, смели да не вярвам, ако се видя вкъщи и се върна обратно и ме набият. Не, сега тук изключваме шегата, съвсем сериозно. Вярвам, реално вярвам, че между всяко едно същество или пък между много същества може наистина съществува такава чиста любов. А виждаме, между другото, извън етапа, виждаме сина си всеки божи ден. Той е един по-чуган на 2 години и половина, където като види всичко пропада. Просто ти го виждаш и излизаш с него някъде навън. И аз тръгвам да си нещо си търся в телефона и остани една малка ръчичка. Свади. Тата. Телефона в джоба. Това е. Точка. Само ръчичката, само там. Има ли връзка между меланхолията на София и чистата любов? Вау, добре. Значи винаги, когато започнем да си говоря за меланхолията, винаги си представяме едноименния филм на Триер. Знаеш как една планета се засилва към Земята и всички имат няколко седмици живот още. И как една дама по това време прави сватба. И някак си тази меланхолия в София си съществува точно по този начин. Някак си не вярваш, че може да се сътвори нещо добро и че има един такъв гаден фатализъм, който може да те убие всеки божи ден. Все нещо може да се случи изключително гадно с тази София, защото някак си града се опитва да те предразположи към нея. А не е ли хората в този град да те предразположат? Самия град нищо не прави. Мисля, хората правиме града, които сме в него. Ако ние не вярваме в това, че града ни е хубав и ни е красив и всичко и си го пазим, защо смяташ, че града прави нещо, а не хората? Говоря за града в момента като женско същество, да знаеш. Добре, само за информация. Нали? Връщаме малко назад разговора. Просто аз винаги смятам града за цялостното това същество, нали? За всичките хора нали? Когато говоря за града... София е жива? Той си жив организъм. Той е жив организъм тик-така и е много странен човек. С малко ще разказа за пропадането във времето. Това между другото е много яко. Тази меланхолия на този град, който може да се съсипе, наистина може да се превърне в една любов. Наистина, той точно на такова женско същество изведнъж гадно, изведнъж ти се усмихва и ти джук и те превключва. И ти си,
А тук било хубаво. Нали, сега да казвам от гледна точка на чужденците, които идват, те като видят и казват, тук е много красиво зелено, както един великански писател Махмуд Аларимал и веднъж дойде и каза, София реално е най-зелената столица, която съм бил. Точка. Това най-красивото за мен е това нещо. Че виждам този зелен град. Докато ние софиянците, включително и аз вече се смятам за софиянец, тук съм бил повече, отколкото в селото ми, така че тук съм 20, там съм 14 години, така че общо взето да. За пропадането във времето, между другото, едно изключително красиво нещо, което се намира в София, което хората го мислят също за гадно, защото виж една сграда е от сега, пък другата от преди 100 години. Винаги е много яко. Ти завиваш за тъгъла и ти от 21 век можеш да пропаднеш към 19. Или по-якото. Отиваш в Слатина, където е неолитното селище, и там пропадаш от 20 век в 5-то хилядолетие преди Христа. Има други градове, които са такива, наистина, обаче реално ние сме едни от малкото градове световно, където може да се похвалят по този начин. И верно няма имаме център, който е реално бил разрушен, неоправен наново, но това е чара. София е един супер различен град именно заради това нещо. Хората разпознават ли по улиците? Знаят ли кой е етюдите на София? Боже мой, за съжаление, да. Някакси много странно. Аз първо никога не съм си мислил, че ще бъда разпознаваем. Винаги съм си мислил, че ще ме бъркат с други, но не ме бъркат, за мое огромно съжаление, защото хората ме виждат, и след това отварят чичко Google и ме намират дали това съм аз и после ти правиш етюдите на София, аз съм някакъв... Да. Но знаеш, големия минус е, че когато хората видят, че ги снимаш, те вече знаят кой е и вече почват да правят едни странни фасони и малко... Кефят ли се, че ги снимаш? Кефят се. Етюдите на София се превърна в това, че наистина хората се кефят и знаят, че аз не ги снимам с лошо. По това може би най-доброто, което мога да се похваля, че хората, когато видят, че ги снимам, реално се опитат да бъдат малко по-добри. И това много ми харесва. Защото това после те ще си го прехвърлят, вече когато получиш някакъв много зареждащо в техния случай, да бъдат по-позитивни, те отиват, разхождат се и вече този позитивизъм го прехвърлят на останалите. Има ли случаи, в които да снимаш, да речем, нещо, сграда, която след това е изчезнала, но тя продължава да бъде жива в твоите снимки? Много. Има и места, които вече не съществуват. Намира се между другото там отзад. Не мога сега да изкарам, защото не може да мърдаме. Аз ще я дам, кажи кое. Александър Невски с Кирил Методи. Просто ме е странно, ако мръдна там нещо да не се разпадне. Няма, всичко е наред. 5 минути за реклама. Не. Чай, че тук ритнах. Изобщо няма нужда да спираме. Това си е супер. Този кадър... Този кадър голям, всъщност този вече не може да бъде направен. Защо? Защото отпреде построиха новото крило на Художествената академия. Така. С което се приключи този кадър, за последно може да бъде направен 2017. Дай да го, аз ще го покажа на камерата. Аз ще го покажа после Ще го покажа на това. Ето го. Така че ето това ти е всъщност... Също той има една странна дума, която в България нямаме. И един приятел, който учеше дълги години в Япония, ми я разказа. Това се нарича градски метаболизъм. Има такова животно, казва се градски метаболизъм. Това нещо повече не може да бъде направено. В Токио, например, какво се случва? В Токио, които живеят в малки къщурки, бащата е построил къщата и така нататък. Знаете как са японските къщи, те са лесни за разрушаване. Сина, когато дойде вече на него място, той е длъжен да разруши самата къща и да построи наново. Защото
те така вярват, нали, че старата къща си е на стария човек, новата къща си е на новия човек. Ти видиш като ново семейство. Бе, колко хубаво. Да, и реално изведнъж се оказа, че там строителството е за това е толкова високи темпове. Постоянно сега не говорим естествено за големите сгради, които сега няма как ги издумкат всички. Но реално това се случва. И това е точно градския метаболизъм, който града наистина се променя, той се променя постоянно. И затова този жив организъм, туф, метаболизъм си върви. Ние абсолютно никога не можем да го променим. Ето това е. Снимка, която повече не може да бъде направена. Имаме и много сгради, които повече са били след това разрушени, след това разбира се нещо друго е изникнало на тях. Не смятам, че непременно това е лошо нещо. Нали, защото много хора като казват, тази сграда я махат колко много, защото самите хора в своята младост или по-късно, разбира се, са имали някакви случки свързани с тази сграда. Това е влезнало в техния живот, в техния метаболизъм, обаче тази сграда е била разрушена. Да се върнем назад във времето. Знаете ли какво има през 19 век на хората, когато са почнали да разрушават къщите, за да построят по-големи? Било е същото. Буквално първата година, след като турците си тръгват, след като се освобождаваме, и се почва едно разкатаване на града. Не мислите, че не са си мислили по същия начин хората. О, Боже мой, къщичката на, примерно, Ба Ибрахим беше унищожена. Същото е било, по същия начин. Ние не откриваме топлата вода. Или моето любимо. Иван Вазов има един супер яка история с първият трамвай. Обаче вътре има ни 3 изречения, където може би най-много ме кефят. Какво ахкане, когато първият трамвай мина по софийските улици и сокаци, когато жиците, нали, минаха над площадчетата. Никога София не си е мислила, че има толкова любители на красотата й. И Вазов 1901 година. Никаква промяна. Хора, никаква промяна. Значи буквално чета и все същото момента. В момента по същия начин има хора, където си казват, София става все по-гаден. Не, реално. Факт. То става по-различен. Става по-различен, така. Чувстваш ли се сам в това, което правиш? Вече не. Понякога. Между другото, понякога наистина се чувствам, че съм сам, че е гадно, че хората някакси не разбират. Вече не е толкова. Между другото, вярваш или не, Етюдите на София успя да вдъхнови толкова много народ. Постоянно ми пишат. Не само се занимава с фотографията, това е нон-стоп. Това си нон-стоп. С какво пише? С какво пише? Пишат ми с какво снимаш. Постоянно е. И хората започват да се занимават. Имам вече много страници за София. Започнаха се повече да изникват. Странни, интересни. Имаме страници като кофите на София, където човек снима само кофите на града, което вола. Преди години имах един все още приятел, разбира се, страхотен фотограф, където каквото и да хване, каквато и сапонерка да хване, все може да прави добри кадри. Супер кадри правеше. И той имаше една велика страница. Може би най-великото име, където може някой да измисли. Панелка лент. Това беше между другото преди да излезнат останалите панелки лент по земята, той беше измислил яката как трябва да се каже, снимаше само панелки. И се справяше супер. И идва сухата река, Хаджи Димитър в Надежда снима панелки. И ги правиш изключително красиви. Вярваш ли в случайностите или вярваш, че всеки си върви по пътя, който си следва? Значи, относно случайностите, не най-малкото, защото всеки път, когато се разхождам някъде и си мисля за даден човек, после го виждам. Може би винаги 10 минути по-късно съм някакъв пата не мога реално. Слава Богу, че не ми се случва така. Значи, да си виж. Тия гадове, хоп, гадовете излизат. Някакси път е много странно и аз викам, и винаги си мисля за тези думи на големия малък Шерлок Холмс.
вярваше в случайности, не защото Вселената е прекалено мързелива, за да мисли случайности. Просто всичко някакси винаги се натъкмява. Имаш ли тежки моменти и какво те спасява в тях? Тежки моменти имам винаги. Тежки моменти имам от... Може би трябва да ти разкажа какво ме накара да спра с тежките моменти. И какво ми накара да осъзная, че всъщност нямам право да имам каквито и да е резерви спрямо себе си. И изобщо спрямо нещата, които правя. И защо ги правя така и по такъв начин. Годината 2020, излиза книга номер 1 на етюдите на София. Аз се женя. 5 години вече имам щастлив брак. Дай Боже, още 10 по 5. Да. Само жена ми схваща хумора някой път, да знаеш. И с Кати так му се женим. Отиваме на меден месец и като ме шиба коронавируса и като бях 1 месец на легло, буквално не знае дали ще живее, ще умра. Буквално беше така. И тогава, като излезнах, наистина осъзнах, че първо ние хората на тази земя нямаме никакво време. Това, което съм учил, това, което съм вярвал и тези думи, които са, веднага ще цитирам, нали, че човекът е като трева, като полски цвят, тъй цъфти той, понесе над него вятърът и няма го и мястото му го вече не познава. И ние сме наистина така тук. При 200 години някой друг е гледал в моето село, там е гледал тази планина и се е възхищавал. Той ми е бил предтеча, нали, разбира се. Нали, аз съм негов наследник, но аз му не познавам, той мен не ме познава. Но мястото, което е там, той също не те познава. София е така. След 100 години, какво мислиш, че някой ще ни познава? Вазов, ти не можеш да кажеш, можеш да кажеш какъв е бил, нали, естествено, че е бил Денди и тем подобни, но реално ти не можеш да му кажеш какво му е в мислите. Може да му прочетеш дневника, но реално какво е писал той в този дневник, ти знаеш ли? И това, което наистина осъзнах, че наистина ние нямаме време на тази земя. Кой каквото направи, това е, кой каквото се представи, това е. Единствено може да гледаме номер 1 общото благо, номер 2 да накараме останалите да се чувстват добре. Защото реално в страницата всеки ден ми пишат хора, които казват браво, изключително много зареждащи кадри, аз като видя снимките и се зареждам. И целият гаден ден, защото вчера ми се случи, вчера ми написана. Целият ми гаден ден завърши хубаво, когато видях вашите кадри. И аз бях добре, значи си заслужаваше и този ден да обикалям и да снимам. А смяташ ли, че фотографията може да бъде нещо като форма на съпротива? Имам предвид за тази уличната фотография, която правиш ти. Да, тя е форма на съпротива. Тя е... Първо, фотографията е изключително субективна професия. Всеки, който ти каже по някакъв начин тук е много хубаво и тем подобни, нали, обаче не сте го направили, защото реално така не изглеждаше. Да, реално е така. Реално, защото аз когато снимам, първо ми минава през окото, после ми минава през ума, през сърцето ми, аз тогава го изкарвам това нещо обратно. Реално. Тук гледаме различни снимки, които са около нас. Нито една от тях не представлява това, което е реално. Както и да го гледаш, както и да го мислиш, както и да го показваш. Дори да реално случката да се случила, то е част от някаква случка. То е замразена форма от някаква случка. Да, не е цялостно тук да хванеш и да кажеш, това беше така реално. И реално не е така. Реално ти си показал нещо, случката. Реално тя се е състояла. Но това е само в този момент. Нали. До тогава те са минали може би 1000-2000 случки в тази случка.
се случи още. И ти като тръгнеш да го разказваш, не става. Отваряш една статия на National Geographic, вътре имаш 4-5 кадъра, които ти показват примерно хора, където работят в селцето, всичко изглежда добре. Отивам аз на същото място, което ми се е случвало, и гледаш как след това те си надяват тенските с Пепси и Кока-Кола и почват да си се разхождат наляво-надясно и защото се знае, че това не е така, че това е ала кукерите, които се събират на сурва. Защото реално света е преминал в други крайности. Вече сме цари страхотна глобализация в целия свят. Дори такива племена, като африканските племена, където се водят, където си мислят, че те са назад, всички си изкарват телефона, изкарват си Google, търсят си в социалните мрежи са. Ти мислиш някой арабин срещу тебе, че той такъв седи и гледа замечтано. Същевременно се сеща, че този същия арабин ти си отседнал пред него, обаче освен тебе са отседнали още 20 души и реално той всъщност държи камп и заедно с този камп си цъка през букинг и всеки може да ходи при него и се запише. Виж, изведнъж ама не е така. В Киргизстан ми се случи между другото. Качвам се горе, всички казват, всичко е племена, дружелюбни, ти ще се качиш горе при тях, ще спиш в една юрта, изведнъж се оказва, те не спят в юрта, те спят в една съседна юрта, тази юрта е направена за поредния турист, който ще дойде, който ще наричат гост. Изведнъж малко ти става тъпичко. Защото хубаво е наистина, но вече и като ти го покажеш, ще изгледа по съвсем друг начин, който пак Киргизстан. Пате като видя снимките как са, обработка Киргизстан, знаеш как изглежда Полша, как изглежда Мексико в американски филм. В случая на Киргизстан, такава трева, която е пожълтяла трева, коне, алабала, юрта, жълто море. Жълто море от трева. Киргизстан, само за информация, е зелена. Тя е изцяло зелена. Тя никога не става жълта. Защото през половината време е само сняг и другата половина е само зелено. Защото там са над 3000-4000 метра над морска височина. И цялата тази глупост, където я сервират, изведнъж не е така. Изведнъж пак се връщаме на това, че фотографията е супер субективна професия. Сега ще върна обаче малко на земята. Мисля обратно в Мордор, както по някой път наричам. Къде според тебе се къса книжката между гражданин и град, в който живее? Гражданин или селянин? Значи, виж, когато кажеш някой селянин, това е човек, който е пораснал на село и живее на село и ще живее там. За съжаление, между селянин и селендур има огромна разлика. Да, разбира се, да. Тук говорим за онези граждани, дето са много граждани, ама за града не правят нищо. Знаеш, къса се там, където преключват тяхния апартамент. Буквално в коридора. Там се къса. Ти излиза. Значи, знаеш как, вътре един апартамент може да е или един дом, разбира се, може да е по съвсем красив, невероятно красив начин. 5 метра навън, вече нишката е скъсана. И тя не е скъсана от сега, тя се скъса някакси, когато влезахме в Европейски съюз. Съжалявам, че ще го кажа по този начин. Не защото самия Европейски съюз Ние е скъсал пътната. Ние е скъсал, да. Просто ние решихме да хванем да си я прережем сами. Защото обществото, по-много някакси, знаете ли, така ще го кажем, в България, когато бяха бедни всички бяха бедни заедно. Обаче богатство, когато станаха, почнаха вече да придобиват различно видове богатство, някакси почнаха да гледат вече нагоре на останалите хора. Най-лесният пример, пак малко ще се отдалеча, после ще се върна на това, просто да го дам като пример. В Албания се намираме. Караме една стара Opel Corsa.
почва да загрява Opel-Corsата, аз отбивам да видя какво се случва. Първия Мерцедес, защото там карат само Мерцедес. Първия, където тук няма ти спре. С-класи, веднага, при нас. Какво има, как може да помогнем? И аз си мисля, викам, това е, може би, странна случайност. Ден по-късно ми се случва също. Първият Мерцедес, при нас. Брате, с какво може да помогнем? И аз само седи. Фак. Аз това също нещо го спомням 10-те години в България. Хората си помагаха. И сега изведнъж всички станахме граждани, нали, на Европейския съюз. И хората спряха да си помагат. Някакси се скъса, разбираш, но не е самия Европейски съюз виновен. Ние хвахме, ние се издумкахме. И така по същия начин с града. Всеки можеше в този град да промени, да се съберат заедно, примерно един то го имаше. Правехме общи почиствания около блока, събрания, пък детските площадки се реновират, пък се купи, някой отиде, намери от някъде, купи нова мрежа за футболните врати. Неща, които не беше нужно общината да прави. Да. Сега сме свикнали да напишем един имейл и да скажем, кмета не направи нищо, защото не ми е асфалтирал пред мен, там, дето аз трябва да паркирам. Къде, кога се скъса това? Да, ето това е. Виж, това е пак точно. Ние в момента, в който влезем в Европейския съюз и хората помислиха, аз винаги мога да избягам. Това всъщност беше някакси една така свободийка между... А не е ли тази свободия същата, която пречи на хората да си запазят семейството, благодарение на социалните мрежи и мисленето, че винаги може да избяга и да намери някъде по-зелена трева? Да, това между другото е много точно казано, нали? Не само социалните мрежи, през някакси. Виж, в момента, в който ние достигнахме интернета, в момента, в който отворихме първия смартфон и точно това се случи. Някакси ние мислиме, че монетата е във въздуха и докато монетата е във въздуха, нали, всичко е възможност. Може да бъде ези или тора. А кога пада на земята? И когато падне на земята и ти избереш даден човек, дадено семейство, нали, започнете заедно да живеете, изведнъж някак си кажеш, ази може би беше по-добро. И фащаш и фърляш пак. Фърляше пак и тръгваш. И някакси много странно става да напуснеш това семейство, да търсиш някой, който няма да откликне. Или пък си замислиш за някакви стари гаджета, как се вика. Такъв ще кажа, може би с това гадже беше по-добре. Не бе, човек, ти си избрал, ти си стигнал до тук, за да избереш цялото нещо. Никой не те е карал. Ти си хванал и сам си ги избрал. Сам си го постелял си, правил си пътя до там. И накрая се опитваш да скъсаш наистина това цялото нещо. И да си тръгнеш и да отидеш да търсиш следващото нещо, което някакси е странно. Може би баща ти, майка ти е казвал да стигнеш до там. Някой те е карал, обаче не. Сега просто никой не може да те накара с всичките причинно-следствени връзки си ги оформил ти. И виж, като се върнем пак, нали, точно същите тези хора, също това нещо, също късане и това е. 5 метра извън собствения апартамент. Какво би променил в политиката, културната на София, ако утре Иван Шишиев стане кмет? Първо от сега казвам, Иван Шишиев никой няма да стане кмет, защото Иван Шишиев си харесва свободата. Записва се. Да, беше. Да, после накрая ще става президент. Аз наистина си харесвам свободата. Кметското място не е свобода. Това е една изключително огромна и гадна отговорност, която ти автоматично се вкарваш и оттам няма мърдане. А какво би променил в културната политика на нашия град? Бих като за начало забранил кошчетата. Сега ще го обясним. Белгия, знаете ли как е? Не знам дали сте виждали. Кой е бил в Белгия, знае как се намира. Има няколко кошчета, обаче защото съм спал там при няколко приятели, изхвърлянето на боклука. Всеки ден се изхвърля по точно определено нещо. Дали ще бъде алуминий, дали ще бъде пластмаса, дали ще бъде храна, която е такава
биохрана, нали, разградима биобуклук и така нататък. Събира се в точно определение само това нещо. Ти тогава трябва да изкараш твоята турбичка пред вратата. През целия ден си събираш боклуците с тебе. Така и в Япония, между другото, така и в Корея, между другото, няма никъде кошчета. Едно на ръка, че, нали, естествено те си мисли за терористични атаки и тем подобни. Второ на ръка е, няма, защото ти си носиш боклука, който си създал със себе си. Имаш възможност да изхвърляш веднъж седмично този боклук. Така вече знаеш, че ако имаш прекалено много боклук, можеш да си го намалиш. От друга страна е, като не изхвърлиш правилния боклук и ти отлепят една глоба, а там са... В Белгия, между другото, преди години вървяха от 400 евро нагоре. Но това говорим преди 10 години. Това най-вероятно е в пъти повече. И като ти отлепят една хубава глоба и се оправиш. Ако аз бях кмет, бих увеличил глобите. Бих разкарал кошчета за боклук. И по този начин бих научил хората. Защото, съжалявам, че ще го кажа, но за съжаление ние знаем, че сме много добри, само че когато дадеш на нашия велик народ свобода, той го превръща в свободия. И може би това нещо може би първо като градско естество. И вече в културно естество липсват ни страшно много големи зали за изложби. Виж каква хубава зала направи. Много е яка, между другото. Good point. Точно така. Буквално и преносно. Да, но реално наистина липсват ни огромни халета, които трябва да съществуват. Които липса ни, това е към всички, липса ни страхотно някой да направи нова опера. Страхотно нов стадион. Ето тези, нали. Това не е, нали, само като кмет, това е като изобщо към държавата. Супер много неща ни липсват, които ние си мислиме, че той все още работи, след като още работи, да го пипаме, защото да се щупи. Тия неща ни липсват и същевременно Косово човек строят в момента нова библиотека и нова опера, които са изключително красиви неща, за които са наели световно известни архитекти, защото така се прави. Защо? Ние разбираме от всичко. Ние разбираме от всичко. Обаче, ако се чуеш за София в момента в такова дередже, разликата е, че преди, както беше, внасяхме си архитектите от Виена, сега си ги внасяме от село. Аз съм от село, пак нищо не мога да кажа. Нали, един обаче архитект, който е бил от село, нали, той от град е, но по това време градовете в България са си села на практика. Знаете Никола Лазаров. Изпратили го в Париж, той се научил, върнал се и започнал да строи. Но то така се прави. Не е задължително, нали, да бъде чужденец, може да бъде българин. Но реално да го изпратиш на дадено място, където той да се направи. Дали да ви прощават хората в ЛАСАГА, тъй като, както и хората в надписи за всички ни, съжалявам, може много хора се убият, но когато ти отидеш при даден учител, ти знаеш, ти си в неговата рамка. Той те учи точно определено нещо. Самият учител не е виновен. Той това знае, това те учи. Ти наистина, обаче ти след това, когато изнеш от това нещо, ти приемаш неговата визия и започваш по същия начин. И хората, когато излезат това съгът, и какво очакваш, че ще бъдат по-добри архитекти от предните ли? Не. Те учат преди същи хора. Всички са в едната рамка. Нали, защо Иван Иванов е толкова добър кмет? Ти учи хидроинженерство в Мюнхен или Берлин беше, не знам. Берлин мисля, че беше. И ти учи хидроинженерство в Германия. И ти после наблюдава, и между това е нещо много яко. Иван Иванов като кмет, знаете ли какво е правил? По същото време се строели тези язовирите на Атина и язовирите на Виена. И те кметовете, и тези, които са отговаряли за хидроинженерството, са ходили и са се шпионирали. Буквално е било кмета на Атина, там с хидроинженера, пристигат в София да видят те как правят. Защото никой от тях не е знаел, нали, обаче всички са се гледали.
и крали много здраво. Иван Иванов обикалял Европа, пак е истински факт, обикалял Европа, за да слуша паветата на различните градове. Кой е като минат по него колата, къде издава най-малко звук? Така се прави. Между другото, извън всичко, защо как се прави? Защо военно-историческия музей е най-добрия? Защото хората в военно-историческия музей, като отидат на дадена конференция по чуждите страни, си отделят един ден, в който те обикалят само музей и гледат как се прави в другите музеи. Така се прави. Крадеш. Ама виж, Фердинанд, управлението София. Ние сме били толкова напред. Защо сме били толкова напред? Защото Фердинанд заедно с един вагон българи обикалят по най-новите иновативни форуми, там, по това време, не форуми, и гледат как се случва. И на следващата година същото нещо, което е в чужбина, ти го имаш в България. Така се прави. Какво би написал в епиграфа на книгата на живота ти? Значи аз бих дал един цитат, който изключително много го обичам. Той е от книгата Скарамуш на Рафаел Сабатини. Началните строфи. Беше се родил с дарбата да се смее и с чувството, че светът се е побъркал, и това беше цялото му наследство. Жестокото ми винаги е така. Аз винаги точно това се чувствам. Просто да имам дарбата да виждам света усмихнат, че всички сме луди. Аз това ще взема с мен и това ще си завърша в гроба с него. Какво те кара да се довериш на хората? И доверяваш ли се лесно? Боже човек, колко много се доверявам и колко е голям проблем това накрая, ама знаеш, винаги някакси е странно. Ти отиваш да доверяваш се, но този човек не мисли по същия начин като тебе и това си е твой проблем. Нали сега, това не е проблем на него. Не е точно така, защото човек отсреща, ако ти даде заявка какво ще направи, но после излъже или се отметне, тогава вече не е твой проблем. Защото тогава ти си се доверил в това, което човек отсреща казва. Нали, ако ти го накараш да го каже на сила, е едно, но ако той ти го каже доброволно и след това не го изпълни, съвсем различно, тогава не е твой проблем. Да, така, ама... Добре, доверяваш ли се на хората? Доверявам се на хората и някак си, когато приключи доверието, аз им прощавам. Лесно ли е? Лесно е, но трябва да знаеш повече да не се занимаваш с тях. Виж, това е лесното. Трябва да знаеш разликата между това ти да не мразиш някой, който те е по някакъв начин прецакал, нали, може, който е изменил на твоето доверие. Лесно да простиш, просто след това ще си имаш едно на ум да не се занимаваш с този човек. Реално е така. Един последен въпрос. Как искаш хората да запомнят Иван Шишиев, само че не фотографа, а човека? Знаеш, ако това ми го беше задал преди 10 години, може би ще ето говоря съвсем друго, сега просто искам да бъда запомнен като любящ съпруг и любящ баща. Нищо друго не искам. Имаш ли неизпълнена мечта? Имам. Те са супер много. Сега ще ти обясня. Бърза история, тогава съжалявай. Знаеш ли за нея коя мечта казва? Аз винаги съм си мечтала за нещо. Примерно вижда един слушал и каза: аз винаги съм си мечтала за тях. Кога винаги? Ти си ги видяла преди 10 минути. Но вече винаги си ги мечтала. И аз съм по същия начин, като искам някъде да отида, да опитам, все едно винаги съм го искал. Но това се нарича живот. Иска да хванеш, да го намираш, да го разтърсваш, да го преоткриваш, защото не си първооткрител. Първооткривател не си, Първооткривател никой не е. Всички откриваме топлата вода всеки ден. Но въпросът е това нещо, нали, ти самия сам да го живееш. И
Просто се почувстваш така, се едно живота ти, нали, когато след още 50 години, айде. Живот и здраве, да носи всички да живеем поне до 100. Но да кажем, нали, като мираш и да се огледаш назад и да кажеш, паси, беше я живот, бе. Кой кадър още не си заснел? Бате! Имам най-великата история на кадър, който не съм заснел. Учих още семинарията, затова и тогава ме бех спрял да се занимавам с фотография и тем подобни неща. Бях на улица Московска, точно на ъгъла с улица Раковски. Започна една буря и гледах как Александър Невски го удрят светкавиците. Това е за първи и за последен път съм виждал такава буря, която ми е през София и по Александър Невски да треска светкавици. И още един път се случи, но аз бех в самия купол и щеше да ме тресне светкавицата мен. Това виж как се хвърлих вътре по стълбите надолу, като не знам като какво се хвърлих. Като някакъв анимационен герой. Но това беше единственият кадър, който искам да го направя някога за града. Искам да го направя някога и не знам дали някога ще го успея. Печелиш ли от етюдите на София? Да. И се гордея с този факт. Естествено, първо и това, който иска да се занимава с фотография, първите 3-4-5 години ти ще работиш за това нещо. И не очаквай, че ще има възвръщаемост. Както искаш го смятай. Ако искаш наистина да бъдеш, пак казвам, да не работиш за дадена компания, да работиш за дадена фирма, да работиш изцяло за себе си. Може да се случи, но просто първите 3-4-5 години ще работиш само за име. Ще работиш за имидж, ще се надяваш между някой да ти поръча. Оле, спомням си първия ми договор, човек, за фотография. Беше всъщност с ЧЕС. 5 минути реклама за това нещо. И аз тогава работим в информационните центрове на София, туристически информационни центрове на София. И някакъв ми пише в етюдите, така искам да работиш за нас. И аз отварям неговия профил и изглежда като бабаит. И накрая викам, този човек ще иска да го снимам даден хотел, аз няма да си справя, той ще ми щупи капачките. Аз вече се вкарвам в филма, какви са те? Това е 2016 година, етюдите на София са година едно. Нали, буквално първата завъртая на година евро. Верно, направил съм вече 2 изложби и така нататък, обаче искам да работя за нас. Какво искате да поделите да направя? Аз вече се страхувам. Викам, добре, айде, нали, елате в информационен център, да се срещам така и виждаме и гледам, истинно яко момче изглеждащо, не е някакъв бабаит, не изглежда както на снимката, сланците, така както се е снимал. Аз работя за тецовете на София. За чест. Искаме да ни направиш снимки за календара. И аз колко би желал, и това е 2016, нали, колко би желал за това нещо, аз си викам, оле, колко да му кажа, аз тотално не знам, аз съм в ступор. Нали, това за първи път ме питат колко пари ще искам за да дадам нещо. Аз. И той, какво ще би казал за 1000 лева? Винаги съм си мислил за тази цена. Но това по това време наистина първо беха повече пари, нали, естествено. Второ, разбери, аз съм на 23 години, уча богословие в университет. Малко е странно, нали? Да, имах едно единствено условие да се кача на комините на теца. Да, това, което много малко хора знаят, преди да използвам дрон, който отскоро, както детето ми се роди, аз се катерих върху самите покриви и самите сгради. И мога да кажа, че съм изкарал целия голям шлем в този град. Става въпрос, назови една града, аз съм бил горе. Назови партийния дом, горе на Петлъчката, аз съм се катерил горе там. Качвал ли си се на пилоните на националния стадион? Да. И си намерих човек, който ме качи. Защото беше много случайно. Но си го намерих. Не, писам ми реално във Фейсбук. Във Фейсбук, между другото, ми пишат много хора, където не искаш да скачиш в нашия покрив да снимаш по това време. Една от най-лудите случки.
един приятел, сега е много добър приятел, занимава се с ирусова фотография. По това време пише ми, искаш да се качиш горе на Милениума. И по това време беше още строеж. И аз, да, разбира се, защо не, си мисля, защото той беше пак такъв набит, изглежда така. Викам, то силно е пазач там, сега ще ме качи, алпа. В следващия момент, между кула 1 и кула 2, ще са 3 кули там, от 10-ти етаж аз ходя върху един траверс, под мен няма нищо, отстрани няма нищо. И си казвам, Боже Господи, никога повече не искам да си причинявам това. Така че ето, и там съм се качвал. Става просто тогава, да беше, да не говорим, че изплезехме езици, докъде се качим догоре. Иначе телевизионната кула. Насякъде, човече, насякъде. Яко, нали? Яко е. Усещаш го, разбираш, и само хващаш. Примерно са правени супер яки кадри на раздещите ни самолети там над партийния дом. Аз съм се качил с нали, един огромен обектив над хотел Рио и оттам снимам. Супер яко да се качиш просто горе, да го усетиш реално как може да стане. Реално ти да се почувстваш да не бъдеш... Дрона е хубав, нищо не мога да кажа. С дрона може да постигнеш супер неща, особено най-новия. Най-накрая си оправиха обективите, човек, и е красота. Обаче, друго си е да се качиш, да знаеш, няма по-високо от тебе, като се качиш горе на градата на КНСБ и се огледаш и видиш цяла София под теб и ти стоиш сам си. Пази якото. Или пък, нали, така на партийния дом, като се качиш, там знаеш как е реално подредбата партийния дом. Знаеш как се нареждат. Заставаш само погледаш оттам и се нареждат настрани. Банката на площад Гарибалди, зад нея НДК, зад нея е още една сграда и просто се подреждат всички догоре. Става просто до Витоша. Супер яко изглежда! И сега седиш си. Пате, не мога да повярвам, аз никога съм си мислил, че си го направя това нещо. И това нещо реално ми е докарало фотографията. Реално това нещо, което да ме накара да бъда пътешественик във времето и пространството е точно фотографията. Това като... кой беше този от Монти Пайтън, където пътуваше? Най-известният им. Майкъл Палин. Той е тръгнал от Монти Пайтън и когато той е казал, нали, аз имам едно единствено желание на този свят да пътувам. Никакво друго желание нямам на този свят. Да видя нови места. И така се е обърнал, че професията реално му се превърнала в това нещо. Хобито му изведнъж станало работа и той също бил, аз съм повече щастлив. Какво друго може да иска човек? Нали? И аз съм по същия начин. Какво друго мога да искам? Нали? Фотографията реално ми е дал нещата, които искам. Пари, но веднага казвам за какво. Пари, за да мога да си купя книги. За да мога да влизам в други светове. Защото чрез тези книги аз ще влизам в други светове. Които обаче ще ме накарат да видя фотографията по друг ъгъл, защото моята фотография е изключително литературна, където ще ме накара, нали, да видя София по даден този литературен ъгъл, да ме накара да изпиша дадено нещо, защото етюдите на София, не знам да знаеш, освен в снимките, все пак са отстрани тези надписи. Да. И това е целта. Да накараш хората да мислят по някакъв начин. Нали, и оттам насетне вече всичко продължава и всичко се развива. И както с това много обичам думите на Казандзакис в Последното изкушение. И той седи на кръста, нали, вече Христос се буди, осъзнава, че това му е последното изкушение, нали, и казва: свърши се. Така го каза и все едно казваше: всичко започна. И това винаги така гледам да живея. Благодаря ти много за това гостуване. Снимки на Иван Шишиев можете да намерите на сайта cultopoint.net, където Иван ще бъде специален автор на месеца. Ще направим една голяма изложба тук при нас. Надявам се да ви е било интересно. Аз още веднъж ти благодаря за това страхотно интервю. И аз благодаря.